пичове, аз съм Darwin's BG, наричайте ме Георги, а той е да Diamond Thor BG. Наричайте ми Слави. Наричайте го Бебешор. Ей! Имам радва и с мен да използвам. И Сега аз имам брат. да продължаваме. Да, Съжаляваме, че миналия епизод беше кратичък. да. Просто ни беше пълно. Ай, през това беше вечерта и няма. Нали така? Какво? Нищо такова. Аз събирам дърво като нормален човек. И аз. Не крада като дядо. Не, както дядо. Така. Очаквайте поредицата Вански да бъде превратилна. Аз съм направя както... Сега последната мисля този път да ми се. Аз съм правя crafting table. Така. Сигурно две седмици няма да снимаме заедно, затова ще качим повече епизоди. Малко повече. Събирай дърво, бе. Добре. Аз съм започнал. Лязе ми това там, където уж почнахме да правим къща. Защо? Оф, остави. Ще направя пирка. О, не. Ще направя ниска. Така. Давай нам това. Какво? Къде си? Долу. Събирай. Там. Виждам си, ще направя камена брадия. Ти събирай дърво, аз ще правя къща. Добре. Като за начало не е много голяма, но не е много малка. Иска се преместим и да търсим село. Какво? Иска си просто да се село и всичко и да отидеш Да, за тогава ще правим къща. Знам, че ще бъде епично, но... Четвъртъка заминавам за изпълнение дразня, така че... Да, това е коти, но сням да ме дразниш. Иначе къща така, просто миналия епизод малко се налятах като Да. не че ми за първи път снимам клипчета, но за първи път играя Майнкрафт, тук снимам клипчета. Благодарение на Пепито БГ мога да снимам с тази програмка. Защото той гледах коментарите. И така случайно го бях намерил и видях, че е бил снимал на Minecraft Pocket Edition. Като направя това компютъра или ми купят нов компютър, ще... Правиш клипчета на компютърната Minecraft. Може. Ама и сървъри, може и не сървъри. Да, ама с мен. Даже два лаптопа направо. Оправи един и оправи други. И нализах ще двата сървъра. Ау. Имаме малко вътрешка. Как стига руки? Не съм залетила. Опа! Опаех камъка с камена братва. Колко камъки имам? Копай с каменна брадва, това показва колко си умен.
Нали така? Камъка. Купах с камена преда, сто се опих. Камена кирка. Я дай. Една... Тук ще направя стълби. Добре, направи. Чакай, къщата си не е на 2 етажа и... Не съм го мисля. Просто тук да се... там имаме въглища си, тук в мината става тъмно. Така е. Къщата. Надявам се да е симетрична. А ти да... О, желязо! С камена кирка не го забравя. Да, имам камена кирка. И копая. Случайно се не направя Седи и желязо. както трябва. Седи и желязо имам. Слави? Какво? Имаш ли песка? Дай камък, опа. Дай камък. Добре, аз имам 10 камъка. Изчакай. Ще чакам цяло. Така е по-добре. Сега да започвам. С това. Какво започвам да правя? Чакайте, може. Дали да не го направя така? Не. Продължавай да ме така. И не ме гледай. И защо не си направил печка? Да. Чакай, забравих. Ето ти е една печка французойска. Сложи. Значи печка французойска. Добре, слагам желязото. Изпичам. Добре. И колко въглища, нали? Нито. С дърво, нали? Да, тук е пък въпрос. Обработено или не обработено? Работи. Добре. И мен нагледай такава. Не те гледам. Добре. Като за кем ще цапна с глава. Ей! С лопата по главата. Я да видим колко стана дълго. Поне две дърво стана. Отиди за пясък. Къщата ти... Не, чакай, аз ще правя къщата ти. Знаете каквото направи? Минерал. Желязна прадва, желязна кирка, желязна лопата и железен меч. Кофа направи! Чакай, ние защо сме без зомбита? Забрави миналия епизод. Не бяхме без зомби. Днеска снимах 6 епизода. Не 6, за 4 мисля. 4. За късмет остана само едно желязо. Ще направя врата. Защо? Слави! Направи каменен меч. Просто те съветвам. Ще направя тървен меч. Сам това мога да направя. Добре, Нямам камък. Умри да ти взема айтемите и да не ти ги върна. Скейт. Би се де, нали не си жена? Чакам да ги вкъст. Да, мен да убият. Дед безлижно вълно и пъргаво се гмуркам във водите си и ни хладни вода. А ти се стържиш в пода, мръсе. Бате, аз се отида в мината, която направих. Може и ти таковата.
да таковата ми пасторото копае камък с камен. Ще пазя. Чухте! Надявах се да не си наокара. Извинявай, попречи ми. Ехо, зомби, ела да изядеш да дай на то беги. Ей! Искам да те ударя с каменния ми мец. По-скоро диамантения ми мец. Какъв диамантен, бе, ти нямаш камен. Ще ми вадиш диамантен. Камена кишка, искаш ли да ти извадя? Искаш да ще цапна с лопата по главата. Не. Еми. Към теб идва паяк. Ох, поне не идва към теб. Добре, ще го бия с лопата по главата, ако дойде. Ухле. И така, мога да се наслаждавам на патито. Че ти там моя стак. Дърво. Не е цял. И така си ми... Стака е там! Къде? Ей, благодаря. Отивам да изрънвам тука. Значи към теб идва стен. Аз ще не лов за паяц, ще ги бия с лопатата. Куклава. С лопата по главата за паяц ти вече. Помагай, де! Не, аз съм смеца. Ела ми тук, паяк. Ей, паячко! Аре, не помагай. Помагам. Леле, тя почти ме убиха. Help me! Help me together! Дори не знам какво е. Спокойно. Дай ми меча! Идвам. Иначе ще цапна с лопата. Хваих ти го. Опа, взех го. Как? Махай се оттам! Не, той ще убие мен. За малко. Влизай в къщата да се барикадираме. Но преди това трябва да Тя с вземем. камената ми прадва. Никола, искам без... Стой в къщата на безопасно. Перо. Гнило месо. Изяж го и ще стане по-добре. Да, бе, да. Какво друго ще стане? Бе? Ти се отрува. Ти си верно. Да. Чек без... Кипицо. Я. Останах на едно зърчице. Аз на половин. Не е гъмно в къщата. Не е гъмно в къща. Ей, там е гъмно. На където гледам аз. Аз не знам на къде гледаш. На майната си. Сега славиш перфектните прозорци. Това е забързан. Направи желязна лопата. Ами, добре. И аз всъщност сега ще отида на лов за храна. Ти стой тука. Ти така за едно нещо. Бате? Такова, къде пистази. Ей, там има едно колямо прасе. Не го убивай. Не, няма да го убивам. Мико, ще го удариш с брадвата и ще го разцепиш. Добре. Добре, направих желязна лопата. Направих път. Аз ще правя битова продукция. С лопата по главата малко пресенце. Само че стиква. Нямам никаква тиква. Още един удар си съм да убил. Още един удар си съм убил малкото пресенце. Да го убия ли? Вече имам две риби. Да убия ли?